Изгледайте цялото видео, за да разберете как може да използвате Google преводач. Първо да ви кажа, че има приложение, което ще ви е от доста полза. Компактен е приложението. Ето го. То е безплатно. Но може и да го използвате и онлайн от Google Chrome и от другите браузъри, като напишете google.translate. Ето така, извинете, моя грешка, translate.google.com. Влизате и чаквате страничката да се зареди. В тази част избираме началният език, като например руски. След което избираме преводът български. Тук пишем думата или речта, текста, който искаме да преведем. Тук написах здравей на руски. Както виждате, тук пише здравей. Тук написах аз съм Велизар. Здравей, аз съм Велизар. Точно така. Сега да пробваме наобратно. Като избираме българският език. И тук пишем гърмек. Някакси не е точен превод, но да видим друга дума, като например абониране. Абоне, точно така. Правилен превод. Утре. Ярен. Тук в руския език има опция за синтез. В български език го няма, за съжаление. Но се надявам да има. Не знам дали ще го чувате. Как го синтезира? Ярен. Така, да избираме друг език, като например английският. Today. Трябва да е. Today. Точно така. Стракам за синтеза. Tomorrow, да. Извинете. Tomorrow. Моята английски е куца. Така, нещо друго да напишем. Като, например, палец на горе. Туп. Правилно. Като, например, нещо друго. Аз ги обичам. Love you. I love you. Нещо тъй подобие. Да видим в руски език.
Сини. Сивюрум. Долу-горе точен превод. Но за съжаление трябва да изписваме точните думи, за да се преведе точно. Трябва да има правописи. Това беше всичко от мен, хора. Бай-бай!